Право е на президента да прецени как трябва да бъдат раздадени мандатите и колко време ще отнемат отделните консултации и кога ще бъдат точно връчени. Със сигурност парламента вече заработва на много бързи обороти, така че има много неща, които трябва да се свършат и те могат да работят дори преди излъчването на редовно правителство. Президентът обаче се притеснява от тези идеи, каквато вие имате за даване на оръжие за Украина и гласуване на такова решение от парламента, защото това по думите му застрашава България. Има ли опасност за страната, ако парламентът вземе подобен тип решение? Със сигурност няма опасност за държавата от такъв тип решение. Както знаете, почти всички европейски държави вече имат такива решения. Ние не правим никакво изключение в тази посока. Това, което ние се разбрахме днес на председателски съвет, е бързо и експедитивно формиране на постоянните комисии в Народното събрание в срок до края на тази седмица. Така че този въпрос естествено първо трябва да мине през едно съвместно заседание на външна комисия и да се вземе, да се направи един дебат добър и това решение да влезне в зала. Ние вече сме изразили нашата принципна подкрепа. Като видим конкретните текстове за предложение, ще дадем и своя. Няма да внасяме наш текст. Има достатъчно внесени в момента проекти за решение, така че след като стане дебата, това ще влезне в пленарна зала, но трябва първо задължително да мине през постоянните комисии. Да ви разбираме ли, че бихте подкрепили предложението на ГЕРБ, понеже има до този момент две предложения на ГЕРБ и на Демократична България за пленарна? Ние ще подкрепим предложението, което е най-близо до нашите виждания, така че нека да видим какви са конкретните текстове и тогава ще дадем отговор.